Това е кремът Еластне. Той не е чудо, но пък работи. Защо работи? Защото е създаден да работи, да участва пряко в процесите. Самия процес на изгаряне на мазни е доста дълъг, има няколко компонента. Първо, трябва да се създаде калориен дефицит, т.е. тялото да има нужда от тези телесни мазнини да изгорят за енергия в тялото. Намазвайки се с крема Еласте в проблемните зони, ние разкъсваме клетките и разкъсваме стените и връзките на мазнините, което ги подготвя директно да влезат в кръвообращението и да изгорят за енергия. Отивайки след това в фитнеса, като сме се намазали с Еласте, всички тези мазнини, които са подготвени, влизат в мускулните клетки, в митохондрите и изгарят за енергия. По този начин вие губите точно мазнините, от които нямате нужда. Обикновено тези, които са около масните натрупвания, около кръста, талията при мъжете и при жените, дупето, те се повлияват най-трудно и затова търсим някакъв вариант за локално изгаряне в Еласте. Има юхибин, която е единствената съставка доказана, влияща върху алфа рецепторите. Затова Еласте работи. Казах в началото, не е чудо, защото ако вие не спазвате диета и правилна тренировка, няма да има достатъчно добър резултат. Но пък в Еласте сме помислили и за това и в сайта elaste.bg получавате безплатна, супер ефективна тренировка и хранителен режим. С тази тренировка, хранителен режим и Еласте, само за 21 дни много от нашите клиентки загубиха до 5 см в талията, така че имате време до края на лятото, дори и в средата, да се възползвате от тази оферта. Влезте на elaste.bg.